Първо направи една обиколка на езерото да видиш горе-долу къде са разположени шараните. Да видим кои са най-перспективните места за риболов. Е, така, застана малко по-така да може да ме вижда. Избираме най-перспективните места. Дрона вече е над старото езеро, над блатото отдолу. Обръщаме обратно. Да, мине над езерото, да видим в северния край има ли шарани. Свали малко надолу. Да видим къде са припечат големите шарани. Като го смъкнеш по-надолу, може ли да се види дали има така растителност повече вътре, дали е за тревен водоема? Високо се вижда, иначе тук е само вашата от блясъци. Ако е по-нависоко, тогава се вижда. Да. Или трябва да има повече слънце? Не само от блясъци вашата по този начин. Ай, къде виж, нищо не се вижда, така всичкото стои едно сиво и такова и това е. Но това е блатото. Е, пак се вижда, нали сега, колко е дълбочината, горе-долу се вижда къде има плиткаш, къде е по-тъмно. Та има само блясъци тук и това е. Е, словина и там. Словин, къде го видя? Той тук е. Е, тук трябва да е. Е, на това място. Се завърти, да може да има повече охвач от тия дървета, пречат малко и няма как. Хубави облачета са събрали. Днес реших. Бая месец не съм едно. Най-вероятно от май месец или от юни ще го изложа. Днес реших малко да разнообразя тук на Загорка. Времето е приятно. Не хубави облачета на кадрих отгоре. Сега вече стана черничко. Час. Някъде около час съм тука,
презареждам, сега няма мода. На... Тук съм сложил за нас, който не е ветки. Е, хубави педерки. Съм на буили на двете водички. Видим. Приготвих едно мотарче без кукичка. В смисъл кукичка без контра. Готово. Имам помощник, пускай е смело. Пускаме смело. Само че по стълбичките е така, да, защото иначе кордата може да се закачиш в нея. А, да. Е там вече от ниското. А. Готово. Хващай го и да го пускам. Заминаваш да пътуваш дълбокия. О, зор му е, пущам го. Пускай го, смело, да, да. Дръж го здраво сега, да не падне само по плочките. Другото лесно. С стълбичките да минава да пътува. А, да. Добре. Тък му заваля преди малко. И, оп, пак една риба. Заминава. А, да. Рибула продължава. Две шаранчета, едното над 2 кг, другото между кило и половина, две. И една малка гриба, където не са върна. И това обаче на луката с контра е. И трите риби са на контрата, но без контрата за сега няма вода. Втори пореден следобеден риболов. С нощи доста силно валя от 11 горе-долу до 2.30-3 сутринта. Имаше силен вятър, буря, грамотевична, доста приятно беше времето. Така хубаво разклади, днеска дори все още се чувства някакъв клад. Този път съм на северния бряг. Нямам помощници. От долната страна, там където бях вчера до залата, от ляво от дясно, всичко е заето. Имам бая хора на случай, къде мене също има. Там до морчето също има. Има едно чадърче, не знам дали се вижда доста далечко. Чадърчето е точно на хората под моста. И така. Скарах фидерите, закранката е същата, стръвта. Продължавам с вчерашната стръвта сега. Реално. Вчера имах доста добър успех. Къде е? Летки. Летки, поуважнил съм ги, не много, за да може с едно-две доуважнявания да изкарам. Чето. Хубаво жаранче. Сигурно има над 2 кг. Доста бърбено. Да го пуснем. Направим голям кеф. Днеска спасихме капото. Хубава рибка. Айди, мешок. Тръгвай. Е, ачката хваща тук. Сега ще рече дай кеп, дай той, дай. Давай, дай кеп, аз съм свикнал вече. Дай кеп, дай не знам какво си, дай не знам какво си. Аз ще стакарам да скачаш да я хващаш. Ага. Е, няма. Така аз сега кога взема моите куче, е тук сега кучето, но то е изморено. От кой е изморено? Това вечер ми е спал. Не може да свикне на новия матрак. На новия матрак не може да свикне. Айде.
май гад, той е по-глупо. Той е гол. Да. Пока си. А ще е толкова. А? Не, той е малко повече. Какво, какво ще? Пак ще е толкова. Пак ще е около той половина. 2 кг. Само че този е. Доспе. Гол шаранчи. Да. Едно малко сладко шаранче. Ще закрием видеото. Да. Ачката днеска е хванала риби, обаче късно дойдох, не можах да ги снимам. Ще кача и някой друго кадър с дрона. Искахме да видим как се хваща шаран с дрон, обаче не се получи. Колкото пъти да се нагласа човек, не става. Трябва да седиш да дебнеш на полусъединител. Така че това, което има, това е. Закача и кадър от предните два дни. Въпреки че нямам някакви особени успехи, ама ще стане един очерк от 3 дни тук. Четвъртък, петък, събота. Времето просто беше невероятно. И рибата си кълве постоянно, така че нищо не сме загубили. Ще почваме по-честичко да идваме, да се мъчим да я хващаме, особено големите, и това е. А вот малко да заходне. Останахте и тук, да не ти преча. Викам, напратил го на разузнаване, дали хващаш, ама. Ма видях, че само седите, викам, дай да го прибираме това. Тъй са пре. Това е шампиони. Знаеш, кое вари най-много на ясено? Кое? Червеното. Или шулчом, или няма да очам. Сладка ягода. Ето и върли най-ново. Колкото ли? Ягоди има много. Добре. Какъв късмет. Чист и хедот. Да, аз нарочно дойдох тук на баламоса, ама няма, не го изтърва. Да. Добре. Късмет. Айде на сука и умнат. Чао, чао.